650. Вероятно, 10.40. Да. Ами нещо имаше. Или бяха от 8.10 примерно, или 10.40, някакви 10.40, някакви бяха часовете за тия. Обаче обикновено държавата финансира обучение, свързано с изпълнение на спонсорите. Едната квалификация или ключови умения, основно езикови и IT умения. Но те са общо достъпни и по никакъв начин не отразяват нуждите на конкретния работодател, за конкретния човек, какво трябва да знае и какво трябва да може на конкретното работно място. Така че примерът, който дават днес един от нашите проекти, е прекрасен и той е изцяло в унисон с цялото политика на това, което планираме тук нататък. Сред фирмите, подкрепени със средства по тази схема, е една от големите български IT-компании.
В нея работят над 500 души, а благодарение на проекта са обучени 20 безработни лица, 45 от начинаещите служители и 35 от опитните специалисти, разказа изпълнителният директор Делян Лилов. По думите му, безработните хора са преминали през обучение в най-модерните към момента технологични области, а 10 от тях са били назначени на работа в компанията. Най-важното е, че ги научат как да мислят, не просто да пишат някакви.